Здравейте хора, аз съм Гошко и това е първият епизод от поредицата на PES 2013, Шампионска лига. Аз реших да избера Аякс, защото те са между средните отбори и с този отбор ще ни бъде малко по-интересно с този турнир. Така, нека да го изберем. Да видим каква група се падаме. О, доста сложна група се падаме. С Селтик, Малага и Порто. Малко ще е трудно да преминем фазата, но няма нищо. Особено тук на Professional, ще играем Professional. Тук нищо няма пипам 10 минутки и това ще бъде за настройките. Сега само да сейфна. О, тук където съм си играл мои. Други си мои турнири. Това го скипваме, за да не ме направят за авторски права и тук може и да го изрежа, че може да не знаете, да ме съдят. Сега нека тук да видим състава ни. Силсен, Вандервард. Какво? Вандерхар. Това е някакъв вратар, явно не съм го чувал, за което ще ми извините. Ами, мисля, че да, че ни е доста добър състава, като за сега. Имаме хубави играчи, Де Йонг, Ериксен, те са, знаете, доста добри. Ами, това ще бъде, ще играем Possession, да ме повече притежание. И това ще бъде поставен и нямам нищо да пипам, после може да правим някакви смени. Сега нека направо да тръгваме към матча, защото няма какво да чакаме. Добре. Започваме. Тук трябва да скипна, защото тъпите авторски права. Ето вижте, тук ще играем на Бръстел Мери Стадиум. Също Селтик е първата ни среща. Да видим как ще се представим. Дано да успеем да победим Селтик и късмет на нашите момчета. Време е да започвам. Матчът започна. Дженсен търси Бойлсен. Лош пас, лош, много лош пас. И тук може да Аякс за извинете, Селтик да създадат добро положение за атака. Са Комънс центрира, избиване от защитник на Аякс. Сега Де Йонг успя да овладя топката. Но губят нашите играчи. Веднага се опитваме да върнем топката, но тук Комънс с страхотна техника. Виждате какво прави. Подава. О, страхотен. Ой, какъв пропуск. Невероятен пропуск от играч на Селтик. Не успях да видя кой е. Вижте, какъв невероятен пропуск. Това беше положение за милиони, може да се каже. И тук извадиха голям късмет играчите на Аякс. Но иначе страхотна намеса на вратара на Аякс. Вермен. И тук отново Аякс. Много плахи са Аякс в тези първи 10 минути от срещата. А Комънс доста добре играе. Може да създаде някои положения. Вратарът на Аякс лови. Веднага пуска да играе. В игра. Де Йонг търси Янсен. Той търси Де Йонг. Отново те си комбинират. Сюлеймани, добър пас. Сега Сюлеймани опитва се да навлезе, не успява. Лош контрол на топката. Тук не знам защо играч на Селтик така се чуди. Не знам по каква причина. Са контратака. Но защитник на Аякс прави добре, но топката отново е в играчи на Селтик. Сега пас към Русейн. Центрира! Какви минути само. Селтик натиска доста силно Аякс.
Извинете за този звук. Така. Върмен изкарва топката. Търси Дорихтер. Опа, извинете. Извинете за лекото прекъсване. Тук играч ми, тук един приятел ми звъня по скайпа. Сега ще има тъч в полза на Селтик. Добър пас на играч на Селтик, не успях да видя кой е. Браун сега с топката. Търси Самарас. Той към Люсмен. Самарас отново с топката, какво? Дали ще успее да направи нещо? О, какво? Какво спасяване на вратаря на Аякс. Просто в тези 15 на 20 минути вратаря на Аякс е страхотно. А Аякс са толкова плахи, че не могат да изнесат топката. Не знам какво става на Аякс. Но тук... О, какво центриране за малко. За малко. Много близко беше. Тук лош пас на играч на Аякс. Но играчите на Аякс успяват да се справят с тази топка. Янсен към Анита. Ериксен сега с топката. Де Йонг търси някой да му се открие, но не успя. Никой не се открива. Комън със страхотна мрежичка. Доста техничен е днес Комън, доста добре изяви показва. Сега атака на... О, добра намеса на играч на Аякс Ериксен. Ериксен не успява нищо да направи Ериксен. Тук добра намеса на защитник на Аякс. Сега тук търси Боректер. Извинете, не мога да му произнеса името, доста трудничко е. Повечето играчи, някои играчи не ги знам, затова да не ме съдите. Но какво се прави? Може човек да знае всичките играчи. Най-сещате. Сега тук добро изчистване. Но веднага Селтик си върши топката. Контратака. О, лошо пага тук, но добра меса на защитник на Аякс. Сега топката към Ериксен. Ериксен, добра меса. Сулеймани с топката. О, какъв пас към Вандервил. Дали ще стигне тази топка Вандервил. Центриране. Удар. О, какво добро центриране, но Ериксен сега с топката. О, не успява да си направи място да стреля Ериксен. О, това беше числа. Това е фал за картон. Фал за картон. Защото картон ще получи и за... Извинете, не мога да прочита името. Доста лошо. Дали аз ще пробва да удря, да пряк обстрел. Да видим. Янсен пробва пряк обстрел. О, много лошо изпълнение. Твърде сила слади Янсен в тази топка. Ако беше по-ляка, можеше да се получи нещо, но лошо изпълнение на Янсен. Сега Де Йонг. О, какво прави Де Йонг? Браун към Маккорт. Той за Самарас. О, не! И каква грешка? Как Комън смени наказа? О, Боже Господи, как не вкара? Какъв късмет за нашите играчи, дами и господа. Какъв късмет. О, какво правят играчите на Аякс? Просто не могат да си разиграят топката. Какво става? Аякс изобщо не успява да... Това е засада. Да си довърша... Изобщо не успяват да организират нещо опасно. Почти цялото притежание в Селтик, в отбора на Селтик. Сулеймани. Сега към Де Йонг. Де Йонг. Не трябваше да пасне тук, не исках да пасне тук. Това беше нещо грешка от преса си. Рал. Сулеймани.
Вандервил към Сюлеймани. Сюлеймани търси Де Йонг. Де Йонг! О, не успява Де Йонг да направи нещо по-интересно. И тук веднага контратака на играчите на Селтик, да видим какво ще направят. Малко се забави играчи, но добре. О, излага двама! Двама играчи на Аякс излага той. Но Дейли Блинт е твърде стабилен за да бъде излъган по такъв начин. Сега Де Йонг. Де Йонг се спуска в атака. Няма какво да направи Де Йонг. Сега Ериксен към Янсен. Той за Сюлеймани, но Сюлеймани доста лошо въдя. Сюлеймани! О, къде спря съдята? Къде свирика този съдя? Умрял. Нека видим статистиката. Виждате, 50 на 50 е possession. Добре. Но те имат 6 удара, 2 в рамките на вратата. Ние имаме един удар и той не е в рамките на вратата. Това е много лошо. Но нека видим какво ще стане втората част. И така, време е да започваме втората част. Селтик изпълнява център. Сега Янсен отнема топката. Дали ще успее да организира атака за играча на за отбора на Аякс. Де Йонг! О, твърде бавен Де Йонг, твърде бавен. Твърде бавен Де Йонг. И това ще бъде тъж в полза на Селтик. Сега играчите на Селтик си разиграват. Какво да правят? Всъщност и те трябва да вкарат гол, но... Сега Ериксен. Търси Анита. Той към Янсен. Сега Де Йонг. О, каква намеса на играч на Селтик. И сега тук опасна контратака. О, какво става? И защитника е твърде бавен. Не ще вкара гол. О, каква намеса на вратара ни. Това е играча на матча за този матч. Колко положение спаси вратарът ни. И тук още едно положение, но беше неточно. Още доста голяма доза късмет изкарват Аякс с тези пропуски на Селтик. И Селтик трябва да реализират положенията си. Както виждат, те не успяват. Сега Ериксен към Янсен. Янсен. Сега Бюрихтер към Ериксен. Той търси Бойлисън или не знам. О, Кристиан Ериксен, каква техника! О, какъв пас на Кристиан Ериксен! Сега да видим Де Йонг! Не успява да се освободи от играчите на Селтик, но каква прекрасна техника на Ериксен. Тук защитника на Аякс е по-бърз от играча на Селтик. Извинете. Де Йонг, много лош матч за него и мисля да го сменя, защото той почти нищо не прави. Не знам какво направи този сезон. Ще пусна резервния ни вратар. Извинете. Резервният ни нападател. Тук. Добре. Комънс. Също е един добър спринт. Какво прави Дейли Блинт? Разминава се с Комънс. Да видим дали Анита ще го спре. Центриране! Добро избиване на защитник на Аякс. Сега Де Йонг с топката. Към Янсен. Той за Сюлеймани. Сюлеймани. Търси Вандервил. Той за Янсен.
Сулеймани се опита да използва техника, но играта се разгорещава на играта се разгорещава, извинете. Сега играчите на Селтик си правят триъгълник. Бермудският триъгълник можем да го наречем. Какво става? Какво разбъркване? Да видим. Дали ще чисти? Не. Не. Какъв скапан гол. Какво разбъркване в защитата ни? Какво мога да кажа? Да видим какво ще направим за тези няколко последни минути. Какво прави тук това? Извинете ме, че малко така се ядосах, но скапан гол вкараха и направо се изнервях. Доста стабилно. Боже. И сега го вкарат още един... Майли... Гледай какво става. Играчите на Якс не могат да си разиграят тъпата топка. За тях нещо невъзможно да си разиграва топка ли, не знам какво правят. Гледай, никой не тръгва. И после се чуем, що не мога да вкараме гол. Как ще вкараме гол така? Удар на Ериксен. Вратаря лови. Беше доста лесна топката за него. Сега тук са тези пасове, какви са тези глупости, не знам. Ериксен отново с един шут, но няма какво да направи. Такъв скапан гол вкараха и сега да ни победят. Така най-мразя. Това е фал ли? Да, това е фал. Не! Точно това. 2 минути продължение. Какво да кажа? Няма какво да кажа. Да видим дали тази контратака нещо ще свършим, че направо се дразни. Браво, Сулеймани! След това изгуби много умрял начин топката и това е края. Това е с този скапан гол и ни победиха и си взеха трите точки. Какво мога да кажа? Нищо. Те направо ме разкатаха този матч. Въпреки че имаме повече позешън. It's time for me to thank my co-commentator Jim Beglin and to wish you a very good evening. Ами това беше. И Порто са били малък в нашата група. Ние имаме 0 точки. Ами Порто има 3. Селтик има 3. Това е, да видим сега също кой ще бъде следващия ни матч и ще приключваме епизода. Следващия матч ще бъде срещу Порто. Ами хора, това е. Довиждане от мен. Дано да ви е харесал епизода и ще се видим в другия епизод. Довиждане.